И здравейте на всички! Днес ще направим ново видео на мобилната League of Legends. Тъй като все още нямам нито лаптоп, нито вече имам PS4-ка. Та лаптопа ми ще пристигне скоро. Очаквайте още контент. Това са ми героите, които имам за сега. Като цяло, Като цяло играта излезна преди няколко дни, затова реших да я запишем. Да, let's get it poppin'. Ще играем PvP. Който иска може да ми добави, пише се King George Tag 7, така се пише в нормалната лига. По принцип съм фен на лига от много време. Още от четвърти сезон или от трети сезон. И играя рядко, но се позабавлявам с приятели, дали с Пламена я играя. Понякога. Да, днес ще играем. Окей, вече имаме AD Carry. Брема AD Carry. Много ли ще... Добре, айде да пробваме Олаф. Олаф, топ. Или Олаф джунгла, добре. Чакайте да видим всъщност. Ще го цъкнем така. Не. Да. Пишем топ. Сент. Няма да ходим джунгла, не ми си ходи джунгла. Чайте да видим билдовете. Този не е лош. Той също... Мисля да ползваме този. Окей. Ами нека започнем. И така хора, продължаваме напред. Започваме с това. Солото сме на там. Но ме кеф, че League of Legends пуснаха мобилната версия, защото много често ми се е случило да няма какво да игра на телефона си. А в случая, както споменах, играл съм преди League of Legends. И... да. Айде, първата братва влезна. Играта се играе малко по-трудно. Както споменах. Така. То ме изпусна, пак ме изпусна. Можа да го оцеля, добре нищо. Разликата между нормалната лига и тази лига е, че тук фарма няма толкова голямо значение. Смисъл, по-лесна е. Добре, изпуснах леко нещо. Сега ще го изчакам малко, ще му мятаме брат в началото. Добре. Не ме оцели пак. Добре. Спокойно, аз ще се оправя. Ще го бием и така хора с брат ви за начало. В момента, в който дигнем повече колело и не се върнем маната, такова ми мощно. Така. Пак да го ударям. Добре. Добре. Айде да го направим то вече. Добре. Давай, давай, давай. Няма задна. И умряхме. Няма проблем. То дали сега ще умре от миньоните или не? Окей, не. Нищо, нищо. Много е неудобно, тъй като в момента съм с новия си сет слушалки и те нямат такъв бутон да пускам и да спирам записа. Да. Чакайте само момент да обърна. А, така. Това вече е друго. Просто да обърна на другата страна. Да дигне малко кръв. И лево.
Това да си стои там. Добре, изпуснаме. Няма се навираме, че той е много висок левел вече. Добре. Не, махни се. Оп, минила. Добре, вече и аз съм. Близо до неговия левел. Взимаме тези. И влизаме мощно. Добре, ако имах игнайт го правих. Хипитен. Добре, енгейджвам. Е така, му плесна по една саба, ама аз тия знам, че съм тука. Така че... Play smart. Оп, влизаме му. Игнайт, айде. Лека нож. Найс. Едно на едно, гайс. Споделете в коментарите дали такъв тип видеа ви харесват. Мен между другото ми е много забавно да играя тая игричка. Добре, Гарен идва, бягаме. Офърляме на всъщност. Добре, вече дигнахме същия левел като него. Даже сме едно нагоре, което е супер. Той то само може да се бие, не може да фарми. Добре. Ще изчакам малко. И така, айде, бралва пак. Връщам се, че не искам да му убирам демиджа на то. Пак братва. Влизаме. Това па избяга то. Бахти слабя. Так, братвата, айде. Още една. Няма да му влизаме под кола, че си... Няма значение. По-добре е така бавно и слабо да го точим. Добре. То не влезна нищо. Само бираме фарма и стоим по-назад. Така, още две братве. И... Взам игра по-сейф, тъй като все пак това е Гарен. Стига се хила, бе. Няма смисъл още, няма смисъл още, няма смисъл още. Айде сега да го видим. Добре, той бяга. Исках да му влезна, той няма да ме оцели. Добре. Исках да му набием малко. Добре. Една братва, нямаме мана, няма да влизаме. А, добре, всъщност. Ще влезнем. Той мастер ще го уби. Или игнайта ме едно от двете. Добре, не го убихме, леле. Добре, ще фърлям една. Ще го чупим, да може да се вземе мана. Ето това много ми харесва на мобилната игра, че има супер много такива растения. Които ти позволяват да... Да биеш много здраво, чайте да му убера плодовете аз. Добре, брал ми два. Ще метнем една братва и отиваме да... Да видим как са тук работите. Николи няма дой, добре, оп, зед, видях зед. Айде да му помогнем. Найс. Толко пръснахме, добре да вземем. Сега е това, ако може по възможност. По възможност, не, няма да е, добре, ще се върнем. И директно аз почвам. Защото вярвам, че тези може да ги бием, добре. Давай. Флаш, ще флашна, защото просто не искам да го жертвам. Добре, тук щяхме да умрем като кучета. Това няма значение. Много ме е страх за кулата, не, той ще ме убие и ме убиха, защото не се предпазих. Добре, нищо, окей, 2-2-0. Трябва да игра по-пасивно просто. Добре. Окей. Продължаваме на Лейна. Като трябва да внимавам за Вейн, която идва. Добре, да му ударим просто една, в момента в който я се ускочи, скачам аз.
Добре. Мачкай. Добре, добре, найс. Айде се борим кула. Добре, малко си танких, нищо. Добре, тази игра определено взимаме. До самия край ще бутна, няма смисъл. О, така бе. Игнайт. Ето мой да бяга вече. Добре, взехме го. Умри. Добре, се суто много добре ги бием. Това суто е един левел на мен. Айде да му помогнем. Оп, добре, бягаме вече. Сме на маничко. Добре. Мисля да отида да направя Рифт Хералд. Вардвам. Това няма да е лошо, защото го вземем. За XP. Стига бяга. Както и тези работи няма да е хизле, ги вземем. Чакай. Аааа, то пак и това изчезна. Лошо, добре. Добре, видим ли Вейна дали може да направим? Не, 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 че са двама. Лошо. Само може да се пробваме, ама... Не. Ай. Мале, ние те... Мале, мале, мале. Окей, найс. Добре, мале той Ясу, колко е нахранен нашия. Окей. 3-2, не е лошо. Сега и тук моля да метим по една. Уху! Добре, те влизат, аз искам да побия малко това. Виж, аз всъщност искам ли? Много тъпо направих. Добре, няма значение. Важното е, че не мога биха тия слабаци. Окей, то не знам какво прави. Гарина го пръсна. Да ударим аз по една. Добре, още маничко. Не, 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 не бягай, няма смисъл. Просто няма смисъл. Окей, тук вече се бием. Найт, ут. Добре, изтанкихме за Вейн. За Хая. С 4K голд сме. Което е супер. О, не, тази ще ме вземе. Добър флаш. Пак ще се върнат и тя. Найс, Ясут просто ги смачка. Добре, айде да се реконим. И то играта ще свърши. Добре, ай, ай. Хубава работа. Добре, вече имаме телепорт, което кара играта да бъде още по-лесна. Добре, обиха Ясуо. Но мисля се телепортирам скоро на топа. А, на мида, съжалявам. Окей, хора. Айде. Как се телепортирам? А, то на кули може, окей. Тук не може на миньони. Окей, нищо, нищо, нищо. Не сме изгубили кой знае какво. Напротив, даже ще влезем с Ясу, което е още по-добре. Защото няма да го изоставам. Да се бие сам. Игнайт. Дай сега по тоя. Да го пърля по една брадва. Така, единия го убихме. Добре, той не ми влезна. Нищо, поне убихме няколко. Добре. Ясу, не се би там бе, брат. А, добре, аз го убих. И така. Оля. Това беше първата победа с Олаф. Олаф като цяло е бая ОП. Как тук, така е в нормалната. Та надявам се, хора, този клип да ви е харесал. Ако искате още, не забравяйте да се абонирате. Харесате клипа. И да, see you soon, guys!